Здравейте, приятели! Кой загуби изборите в Германия и всъщност може ли да кажем, че и тук в Германия се получи малко преди изборите ала-бала и така се опитаха социологическите агенции да заблудят повечето хора. Преди това искам да ви благодаря на всички, които се абонирате за канала, споделяте, харесвате и така помагате на канала да върви напред. Всъщност, малко преди изборите какво стана? Даваха 33 до 35% на християн-демократите, оттам нататък на зелените надуха много процентите. И какво стана в момента? Малко преди 1 часа немско време резултатите все още се броят, като източна Германия резултатите за алтернатива за Германия са впечатляващи, да не кажа, че почти преброяването, което е приключило, там резултатите са близо 35-40% навсякъде печели алтернатива за Германия. Така, към момента Съюзът на Мерц вече има 28,5 и моята прогноза и прогнозата вече на повечето анализатори е след крайното преброяване, евентуално този процент на Мерц на християн-демократите да падне още повече, което ще задълбочи кризата. А кризата е такава, че много по-сложно се очертава да се състави едно правителство, защото, забележете, зелените, които им помпаха резултати преди 3-4 часа до 14%, вече са 11,5%. На Шолц от 16% са 16,5%, добре, но забележете, алтернатива за Германия от 19,5% вече почти има 21%. 21%. Това са резултати до паралелно преброяване, което е направено 12,30. 12,30, да, това е актуално. Аз съм гледал малко по-старо, но преди да започна да правя клипа, сега ви казвам директно актуални проценти. Най-вероятно утре ще имаме точно информацията. 21% почти. И забележете, левицата, която буквално е спечелила младата аудитория, която всеки отписваше, вече има близо 9%. Гледах графиката, най-силни и впечатляващи резултати са на левицата от Берлин, като има области, където те печелят доста места. Сега, въпросът е защо толкова лъгаха и тук анализаторите в Германия и надуваха толкова много процентите на Съюза на Мерц, нали, на християн-демократите. Толкова бяха категорични, че ще спечелят с 33-35%, че то да ти стане неудобно. И в момента този процент от 28,5, аз си мисля, че той може да падне и да стигне до 27, което означава много трудно съставяне на правителство. Ще стане ли Германия в поредния заложник, както в България, на една рулетка от непрекъснати избори и всъщност дали ще може да се състави правителство? Има един много важен въпрос и то е дали съюза на Сара Вагенкнехт ще влезе. По предварителна информация те са с 5%. Много добре знаете, че те са ми така любимци. Аз лично много я харесвам и така. Това, което мога да ви кажа от последните новини, че категорично най-слабия резултат, катастрофата от тези избори е на партията на Шолц. Както ви го казах, пътя беше ясен, че той ще си ходи, но той ще си ходи от Германия, дали ще си ходи от партията. Сега, тук всички обаче се сърдят на Шолц, че той е виновен. Не, виновни са всички тези, които пръснаха 1 тон пари за войната с Украйна. И Мерц да дойде, и Мерц ще го отнесе на следващите избори. Аз ви го гарантирам. Ако тази война сега не бъде прекратена и Германия ако не се съсредоточи върху това да оправя вътре това, което се случва в Германия, този съюз на християн-демократите и Мерц ще си го отнесе наистина много, много тежко. Аз ви го гарантирам, защото
никой не си дава сметка, че тези пари, които се похарчиха за тази война с Украйна, отслабиха толкова много Европейския съюз, че вътрешните проблеми те съответно не можаха да си ги решат. Има впечатляващ резултат на съответно на християн-демократите, като те печелят всички 47 избирателни района в Бавария. Наистина смятам, че това е много добър резултат, защото в цяла Бавария наистина те са с феноменален резултат. И аз обаче си задавам така въпроса на това как се случва при положение, че атентата в Мюнхен, който се случи, аз мислих, че ще има така по-силен резултат, признавам си, за алтернатива за Германия там, пък и не само за Съюза на Сара Вагенкнехт, при положение, че те искат промяна, строга и бърза промяна с миграцията, защото ще си говорим следващите дни. Отново днес е станал инцидента по време на изборите в Берлин. На още някакви места са станали отново сирийци, отново афганистанци в центъра на нещата. Като цяло, това, което веднага ми прави на мен впечатление, че Олаф Шолц печели своя район, за който е бил кандидат, и по всяка вероятност той ще участва в следващия Бундестаг. Обаче прави впечатление, че той категорично днес, като му е зададен въпрос дали ще участва в преговорния екип на неговата партия за съставяне на правителство, евентуално с Мерц. Двете партии аз не си виждам и не си представям как те ще управляват двете. Между другото, тук зад мен също в момента наблюдавам немските телевизии, следя и немски ютубъри с актуална информация. Преброяването тече с пълна сила. Така на много места вече има резултати. Мисля, че до броени часове утре вече ще се знае точно процентите, но това, което мен ми прави впечатление, че тази ала-бала до някаква степен ще изиграе наистина лоша шега. Какво прави тук впечатление? Съответно висок резултат християн-демократите го получават, защото хората, които са гласували за тях, над 40% от вота за тях е на възраст над 60 години. Забележете, почти 1/3 и повече се доближават почти до половината им вод е от хора, които са така в една възраст, която в един момент те не печелят никакви млади хора. Християн-демократите на този мерец не печели никакви млади хора и както се завърта колелото, аз наистина очаквам в един момент тази партия да започне да бележи все по-лоши резултати. Прави впечатление, че с увеличаване на часовете, съответно напредване на часовете и паралелното преброяване, което в момента върви, алтернатива за Германия продължава да увеличава своя процент. И само по себе си всичко това говори едно много важно нещо, че това, което си го мислих аз през деня, ще започне да се случва точно така. Тези въпросни телевизии, дори националните в Германия, ще се окажат също толкова нискокачествени и съответно продажни, защото те манипулираха през целия месец с едни резултати да надуват резултата на зелените с близо 16%, а те вече са на 11%, че има вероятност да падат още. Едни линки, които никой не им даваше възможност да влязат, съответно те бележат ръст, че има вероятност да минат и 9%.
И съответно партията на Мерц, нали, Съюза, християн-демократите, ХДС и ХСС, започват да падат. От 35%, които им даваха до преди 2 дни, представете си, това е преди 2 дни. Сега вече те са като процент от 30 до 29, 29,5 бяха тази вечер, сега са 28,5, като тенденцията е да, според мен, може да стигнат до 27, 27,5, но върват надолу. Запомнете, че следващите клипове, които ще си говорим, с крайни информации, които има, това е истината. Истината е, че Съюза на Мерц категорично върви надолу и поради причината, че младото население от 18 до 24 години хората са избрали на първо място Линке, левицата, която просто изненадва тази партия с страхотна кампания в TikTok, в Instagram, в Facebook. Отново партиите тук подцениха така влиянието на социалните мрежи, но ето. В крайна сметка аз си мислих, че Алтернатива за Германия пък ще направи от социалните мрежи малко по-висок резултат, но въпреки толкова много атаки срещу Алтернатива за Германия, това е исторически резултат. Исторически резултат и наистина Шолц може просто наистина да се зададе въпроса и всички, които смятат да управляват Германия, какво точно ще правят и как ще го правят. Дали това е тяхната Германия, която всъщност искат да бъде такава, каквато я виждаме днес, или те ще я променят кардинално, радикално и така нататък. Защото тези, които излязоха да гласуват за Алтернатива за Германия, мога да ви го кажа директно, защото аз познавам доста от тях. Има хора, които са на по 20 години, хора, които са на 25, над 30 години, немци, българи с немско гражданство. Те искат и виждат в лицето на Алтернатива за Германия една промяна. Големите губещи в кошчето за буклук са партията на Олаф Шолц, която просто скъса синджирите на абсолютно всичко, което се случва в Европа, съгласявайки се с тези коалиции и тези глупости, които станаха. Защо ви го казвам всичко това? Те се съгласиха и накараха да стигне Германия до едно дъно, в което парите свършиха. Актуалното състояние през последните месеци беше криза, рекордна инфлация, рекорден брой като процент, пък и бройка фалирали фирми от 30 години насам в Германия, 20 години, 30 няма значение. Всичко това са все негативни неща, които се случват под управлението на тази измислена коалиция, която вътре има едни зелени. Ако питате мен, тези зелени са толкова зелени, колкото и вредни, защото тук се спукаха с плакати, с реклами да ги възхваляват и така нататък, обаче всъщност техният резултат е категорично абсолютно никакъв, защото те, освен да пречат с глупавите закони, които се опитват да искат от Шолц през последната година, нищо друго не се случи. Това ви го казвам и го гарантирам абсолютно, защото това е истината. Истината е такава, защото тази зелена партия само вреди. Какъв климат, какви 5 лева, какви неща. Аз се радвам, че процента им пада и силно ще се надявам те да не са в управлението. Тук е много обаче важен въпросът, че Мерц с тези проценти и евентуално Съюза на Сара Вагенкнех, ако влезе, за което силно се надявам, ще му бъде много трудно с две партии той да управлява. Най-вероятно ще трябва тройна коалиция и като не иска да управлява с Алтернатива за Германия, не иска да управлява с
с Шолц, не иска да управлява с то, с онзи, с то спречил, с зелените не искал да управлява и така нататък, защото знае, че и те са как използваха партията на Шолц и тя се срина. Предстоят тежки дни в Германия. Това трябва, между другото, да си го признаем и да си го кажем, колкото и да не искаме, колкото да е трудно. Тежки и трудни дни идват в Германия, малко по-интензивни ще са следващите дни, когато мога ще качвам и ще правя по един или по два клипа на ден. Ще видим, защото предстоят наистина доста драматични неща, като тепърва ще виждаме. Най-големите губещи в тези избори за пореден път ясно ни дават, че Шолц се заминава и Германия тръгва. Сега ще видим къде ще тръгне. Следователно, неговата роля най-вероятно ще затихне. Той ще стане един по-посредствен политик. Ще видим. Най-вероятно там ще има нужда от реформи, но останете да следите следващите клипове, които тепърва ще правим и ще пускаме тук в канала. Абонирайте се, за да не изпуснете нова информация за това какво се случва в Германия, защото всички новини, които са важни от Германия и засягат България, ще бъдат съобщавани тук като бюлетин и като информация, за да знаете абсолютно всичко важно, така че това е важното. Шолц. Между другото, трябва да ви кажа, че Кристиан Линдер подава оставка и той се отказва от политиката след тази главоломна загуба на неговата партия, която най-вероятно няма да влезе, защото резултата е 4,3. И факта, че той провали световарната коалиция, защото той е причината да има предсрочни избори. Ето това е алчността за власт в Германия, до какво нещо доведе, но това е положението. Коментирайте, напишете вашето мнение, какво смятате, че ще се случи следващите дни. Наистина ще има много интересни въпроси, които ще си обсъждаме, защото изборите свършиха, но сега тепърва започва най-тежкото, съставянето на това правителство, как ще се състави и какво точно ще стане. Тепърва ще видим. Аз съм в нетърпение, като се събудя утре, да разбера информацията и новината, че Сара Вагенкнехт ще влезе в това правителство, защото тя ми е любимка в това правителство. В Бундестага да влезе. Изчакайте, аз какво ви говоря. Така че новината към момента пак проверяваме, но няма. Алтернатива за Германия увеличава своя резултат и тепърва ще видим утре след крайното преброяване какво ще стане. Ясно е, че големия победител е християн-демократите на Мерц, но всъщност най-големия победител е Алтернатива за Германия, която бележи невероятен ръст. Наистина представянето е феноменално на Алтернатива за Германия, защото те най-вероятно отиват като над 21%, което наистина това си е направо за гордост, защото постижението е наистина страхотно. Така че дайте един лайк, абонирайте се и продължавайте да гледате новите неща. Чао!